الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجري الخزن إذا شئت سهلا برحمتك يا رب العالمين. لا إله إلا الله الحق الملك المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. وأكذب أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فدشتك أستش بسكم دي استزاء سواة الضوضان اسم الله جل جلاله كي انداد وزمور مستازي وشر تبادم سواس سلاتكو أتوسكم دي الضوضان نسيكي دي مباس بودلنا كي انتاو سيشكو وزمورنو да сме заедно, тъй като ние имаме необходимост да бъдем заедно. Това, което липсва на нас като мусулмани в нашето съзрение, че всеки един от нас се опита да реши проблемите си сам. Това, което е като основен проблем пред нас, или като един от основните проблеми пред нас,
Zeynep Muşta, İzzayar Muşta, Dugulam Estefendi Sofyanası. Bu prinsip Allah Subhanehu ve Teala ve Kur'an-ı Kerim bu ölçe Müslüman tesa ümmet. Fekaz ve kuntum hayra ümmetin uhricet linnas. Ve estinaydu rata oşnus izgrana izmir duhort. Allah Subhanehu ve Teala eşkatil novu peygamberin tuzisve vse kedin zua pehnyana rot sobstiyana rot da pari valetna Allah Celle Celaluhu. Uvaci nikdo jedin peygamber, nikdo jedin narod ne izbrani. Allah Subhanahu wa ta'ala kazva, vi jeste izbrani, vi jeste najbolji. Kuntum hajra ummetin, uhriđet li nas. Te'mulune bil ma'lu, ve tenherne ani mike. Problema je, če nije ustana nadaleče od tozi ajet po nekoliko pričini, ili po nekoliko pokazatelj. Prvi pokazatelj, nema това разбиране, че ние трябва да бъдем заедно. Няма това разбиране, че сам няма да успеем. Няма това разбиране, че божеството, общността е тази, за която Мухаммад алейхи салату ва-салям казва: «Ля теджтемиу уммети аля далали». Един човек може да сгреши, обаче целият умет няма как да сгреши. Целият умет е безгрешен. Умета на Мухаммад алейхи салату ва-салям като цяло е безгрешен. Следователно, ние когато сме заедно, дори да не представляваме целия умет, представляваме една част от умета на Мухаммад алейхи салату ва-салям, има възможност да намалим грешките, които не допускаме. Ние всички знаем, когато дойдем в джамията и в джамията има 4-5 души или 10 души, как се чувстваме, и когато джамията е пълна, по този начин как се чувстваме. Искам да кажа, че когато мусулманите са заедно, има самото чувство в тях, им говори, че те са силни. Самото чувство в тях ги призовава да бъдат по-активни. Защото те виждат, че има и други самишленици, които живеят както живеят самите те. Те разбират, че не са сами. Те имат кураж да посрещат предизвикателствата в нашето съвремие, тъй като тези предизвикателства не са само за тях, а има и други хора, които живеят като тях, които се кланят като тях, които идват в джамията като тях. Затова не случайно някои учени хора казват, че намаза за бешвакът е фарс да бъде в джамията. Не случайно някои учени хора като хамбелиите казват, че езана е фарс. Защо? Защото всичко това показва на мусулманите, че те съществуват. Показва на мусулманите, че те, когато са заедно, са силни. Показва на мусулманите, че те, когато са заедно, могат да бъдат в помощ един за друг. За голямо съжаление, в нашето съвремие, когато се говори за помощ, голяма част от хората разбират под думата помощ, че трябва тази помощ да се изразява нещо материално. Моралната помощ обаче, духовната помощ и взаимопомощ, може е по-важното, имат по-голяма стойност, отколкото материалната помощ. Поради проста причина, че ние знаем много хора, които имат материални способности, имат материални възможности, обаче са далече от истината и респективно ги е напуснало щастието, което те искат да постигнат на този свят. Заедно с това има много хора, които ние познаваме, чието материално положение не е до там добро, даже има хора, които имат трудно материално положение, но въпреки това, за това, че си силен духом, за това, че имана им е силен, за това, че те са убедени в това, което правят, за това, че те вършат тяхната мисия така, както е пожелал Аллах Субхана ва Тааля, тези хора са щастливи. Ние виждаме, че тези хора са по-щедри, отколкото някои, които Аллах Субхана ва Тааля ги е изпитал с богатство, обаче те са отказали да вървят по пътя, който Аллах Субхана ва Тааля им е поведен. Ето защо, като цяло, мюсюлманите като общност, кунтум хайра умметин,
Allah subhanahu wa ta'ala govori za ummet. Allah subhanahu wa ta'ala ne govori samo za jedin narod. Ne govori samo za jedno pleme. Ne govori samo za jedna časa. Utvorit. Kuntum hajra ummeti. U princip, neko učenje hora kazvat ummeta na Muhammed a.s. bio dva vida. Jedin je vid koji tu se razbrali pokanata na Muhammed a.s. Разбрали са неговата мисия, разбрали са неговата дава и са влияли. Другата част от неговия умет не е стигнала неговата дава до него или не са я влияли. Въпреки това, според някои учени хора, всички хора са умет на Мухаммед алейхи салату ас-салям. Защото един човек, за да бъде истински вярващ в нашето съвремие, трябва да каже Ля иляха илля Мухаммад расулуллах. Яни, не е достатъчно да каже Ля иляха илля. Необходимо е да потвърди това, че Мухаммад алейхиссаляту ас-салям е пратеник на Аллах джалли джалалу. Това е първата част на въпроса кунтум хайра умметин ухриджат линнас. Ха, това какво изисква? Те'муруна бил ма'руф. Необходимо е вие да повелявате доброто. Необходимо е вие да повелявате онова, което Аллах Субхана ва Тааля го е вел като добро. Ва танхауна анил мункар. И да повелявате или да забранявате, което е лошо. От тази гледна точка ние също имаме много пропуски и всеки един от нас трябва да се зададе въпроса и да се опита да се отговори какво правим ние по този въпрос. Или по-точно какво правя аз по този въпрос. Те буду не би ма'руф да повеляваме доброто. Обществото е това, което е индикатор за даден въпрос дали е добро или е лошо. Обществото, ако приеме нещо като добро, означава, че в това общество това се приема като нещо друго. И обществото, ако полицай е нещо, ако отходи нещо, означава, че в тази общност, в това общество, това нещо е лошо. Ако вземем едно село, в което религиозността на тези хора е на следно ниво, ще видим, че ако някой краде, хората огледа с лошо око. Ще видим, че ако някой употребява алкохол, хората огледа с лошо око. Защо? Общността не го приема това нещо. Общността казва това е лошо. Общността казва това е полицано. Ако идем в едно село, където, въпреки че са мюсюлмани, религиозността им е много занижена. Ще видим, че употребата на алкохол нещо нормално. Те не полицават някой, ако употребява алкохол. Те не полицават някого, примерно ако не се кланя. Те не полицават някого, ако Рамазан не го е. Оттам идва да снахнем два извода. Първо, когато едно лошо се настани в едно лошо, в едно общество и това общество го приема като правилно, тогава се отгръща понятието за добро и лошо. Доброто става лошо, лошото става добро. Второто нещо, когато нещо неприемливо влезе в едно общество, означава, че тези хора са загубили ориентацията или са загубили това направление за добро и лошо, тъй като ние черпим тази ориентация от Коран и Керим и от Сунет на Мухаммад алейхиссалату ас-салям, поради простата причина, че ако ние оставим тези неща само на нашите разбирания, ако оставим тези неща само на нашите страсти, има възможност ние да се отклоним от тази. Те'муруна бил ма'руф. Вие повелявате доброто. Да повеляваме доброто не означава да излезем пред хората непременно и да им казваме какво да правят. Да повеляваме доброто, преди всичко трябва ние да го направим.
Защото ако ние не сме направили нещо, няма как да го поверим това на хората или да го кажем на хората, като го направят те. Ето защо в последно време ние виждаме, алхамдулиля, доста млади хора, които с тяхното поведение вършат много по-добра работа и вършат много по-позитивни неща, отколкото някои хора, които имат повече познание, повече практика в тази работа. Защото тези хора не говорят, обаче вършат. Когато един човек прави нещо без да говори, понякога има много по-голямо влияние, по-силно влияние в обществото. Докато ако един човек говори, обаче не го върши, означава, че хората не му вярват, хората не го слушат. Няма това влияние в хората, ако евентуално той би извършил тези неща, тъй да ги заповяда на хората. За нас не е чуждо. Разправя се, че един учен човек от него искали да им направи насихат, колко е селаб да освободи един човек роб. Знаете, на времето хората са имали роби, робовладелческия строй е минал и през ислямската история. И искали да им каже каква е наградата, ако един човек има роби и ги освободи, да им подари тяхната свобода. Пе той казал, аз не мога да ви направя насихат за това, тъй като аз не съм освободил роб. И след като самия той е направил тази постъпка, след като самия той е освободил роб, тогава вече е направил насихат на хората и е наказал какво е наградата един човек да освободи и да даде свободата на този, който е заробен, може би несправедливо, защото той вече е направил тази постъпка. В нашето съвремие по тази тема можем да кажем две неща. Първо, хората говорят повече, отколкото работят. Хората са свикнали, когато някой ги нападне или когато някой ги обвини, те да му говорят по същия начин, като го обвиняват или в най-добрия случай да се самозащитават. Отново приказки. Другото нещо, което е голяма грешка, в повечето случаи хората обвиняват другите не защото порицават лошото, не защото не одобряват постъпката. В много случаи хората обвиняват някого, защото те не са успели да се възползват от дадена ситуация, както се възползва този някой. Ако трябва да се върнем в това, което казахме преди малко, че обществото, когато определи нещо като добро, то влияе на всички, те го поддържат всички, и когато обществото одобри нещо, което е лошо, те го одобряват, въпреки че това не е правилно. Ето так, ние сме свидетели, ако трябва да ви дам пример, младите хора, естествено, в техното всекидневие виждат и чувстват това. Често пъти някои хора обвиняват политиците. Не са съгласни с техните действия, не са съгласни, че са взимали бонуси, не са съгласни, че са облагодетелствали от нещо. По-голямата част не е, че порицават кражбата. Те не порицават лошата постъпка. Те не порицават факта, че някой са облагодетелства от неговото положение. А чисто и просто, те не са съгласни, че някой се е възползвал, а те не са имали тази възможност. Вижте този въпрос. Хората, които говорят тези въпроси около вас, ще видите, че една голяма част от хората не порицават лошото, а просто те не могат да се примирят с факта, че те са останали далеч от тази възможност за благотърство. Ето защо, ако искаме да стигнем до положение, в което
цялото общество да бъде добре, ако искаме да стигнем до положение, в което всички да бъдем щастливи, трябва ние всички да знаем, че добро е онова, което Аллах Субхана ва Тааля го е казал, че е добро, и лошо е онова, което Аллах Субхана ва Тааля го е забранил. Ако успеем да го осъзнаем това, първата стъпка трябва да го осъзнаем, че това е така. Тоест трябва да го повярваме. Аллах Субхана ва Тааля, ако е направил нещо харам, означава, че това е нещо лошо. Първата стъпка, ние да повярваме, че Аллах Субхана ва Тааля не прави нищо забранено, не прави нищо харам, ако в това нещо има полза. И втората стъпка, да се опитаме да приложим на практика тази наша вяра. След като ние вярваме, че Аллах Субхана ва Тааля е направил харам даден въпрос, означава, че ние трябва да приложим неговата забрана в нашия живот. Трябва да се пазим от това, което той го е направил. Също така, обратното. Ако Аллах Субхана ва Тааля ни е повелил нещо, означава, че в това повеление от Аллах Джелле Джалалюху има полза за нас. Преди всичко ние трябва да повярваме това. Когато повярваме, че в дадена постъпка, която ни е повелена от Аллах Субхана ва Тааля, има полза за нас, то ли е втората стъпка, която трябва да направим, ние да я предложим в нашия живот. Това е начина ние да намерим щастието, което искаме да достигнем до него. В нашето съвремие ние виждаме, че голяма част от хората не са съгласни с това, което Аллах Субхана ва Тааля е определил като положение в техния живот. Тоест, голяма част от хората се оплакват от това, че имат икономически затруднения. Голяма част от хората се оплакват от това, че имат недостиг. Реално погледнато, условията, в които ние живеем, не са от най-лошите, в които живеят хората по света. Днес и в миналото. Ако погледнем в миналото, нашите бащи, нашите деди не са живели по-добре от нас. Обаче те, може би за това, че са били по-силни, може би за това, че са имали по-силен иман, те са имали канат. Те са имали силната вяра, която им дава възможност да благодарят на Аллах Субхана ва Тааля за това, което вяра. Днес това, което липсва при нас, е канат. Вижте, в хадиси Кудси Аллах Субхана ва Тааля казва: Ей, сина Адем, аз те сътворих и ти сътворих всички необходими неща, от които имаш, за да живееш. В замяна на това, аз те задължи да не правиш ибадет. Ако ти спеш да не правиш ибадет, аз няма да спра моите блага за теб. Ето отговора. Когато едни хора казват: я аз се кланям, Аллах Субхана ва Тааля ми е дал толкова. Веония не се кланя, Аллах Субхана ва Тааля му дал много. Веният си мусулман, защо имаме проблеми? Кога тези, които не са мусулмани, живеят по-добре от нас. Вижте справедливостта на Аллах Джалле Джалалюху. Ако ти спреш да не правиш ибадет, аз няма да спа моите блага за теб. Аллах Тааля казва: аз се сътворих и обещах да ти дам всичко необходимо, което има, за да живееш. Дадох ти въздуха, дадох ти водата, дадох ти храната, дадох ти съна, дадох ти облеклото, всичко, което искаш. Дори да спеш да се плакаш, дори да спеш да говееш, аз съм обещал, казва Аллах Субхана ва Тааля, и ще ти дам да живееш. Следващата точка, Аллах Субхана ва Тааля казва: не искай прехрана от мен от днес за утре, както аз не искам от теб и бъде от днес за утре. В момента Акшам, Аллах Субхана ва Тааля иска от нас да се кланем Акшам за 8 март 2012 година. Не иска от нас да се кланем Акшам за 9 март, нито за 15 май. Днес.
Ние сме в това време, в което всеки един от нас е длъжен да се кланя три ръки на Арша. Аллах Субхана ва Тааля иска от нас това. Ние сме живи и здрави и сме длъжни да се кланяме Арша. По същия начин, след като ние сме живи и здрави днес, Аллах Субхана ва Тааля не е определил на пака да едем да се храним днес. Определил е вода, определил е въздух, определил е всичко, което им е необходимо да живее. А утре, ние не знаем дали сме. И за голямо съжаление, ние от тук нарушихме договора с Аллах Субхана ва Тааля. Ние започнаме да събираме богатство, не говоря на пака. Говоря за богатство, за утре, за други ден, за 50 години, за 100 години. За съжаление обаче пропускаме и бъдето, който ни е задължение днес. Казва Аллах Субхана ва Тааля, ако ти си съгласен с това, което съм ти определил, твоето сърце, твоята душа, твоето тяло ще намери покой. Сигурен си, че докато си жив, има какво да бъдеш. Ако ти не си съгласен, аз ще направя дюнята да бъде проблем на главата ти. Ще търчи цял живот, както звяр търчи в пустинята да намери вода. Нашия хал е това. Ние, за да намерим богатство, отиваме в Пловдив, отиваме в Варна, отиваме в София, отиваме в Германия, отиваме не знам къде. Лишаваме се от много възможности, само и само, да спечелим пари. За ибадета не бува. Много хора, в много случаи, не бягват ибадета, само и само, по някакъв начин, да се доберат до парите, до богатството. И накрая казва Аллах Субхана ва Тааля, няма да получиш друго, освен това, което съм ти определил. Ако искаш тичане, ако искаш нали. Ако искаш лъвоти, ако искаш нали. Ако искаш крави, ако искаш недей. В крайна сметка знай, че това, което Аллах Субхана ва Тааля ти е определил, толкова имаш. Повече нямаш. Винаги, когато говоря този въпрос, искам да бъде разбран правилно и да не смятаме, че ние ограничаваме хората, или по-точно, че Исляма ограничава хората и им забранява те да бъдат богати, забранява им те да се развиват, забранява им те да имат бизнес, забранява им те да имат възможност да бъдат управници. Не. Исляма не ни кара ние да бъдем винаги бетонджи и овчари. Напротив, Аллах Субхана ва Тааля казва, кунтум хайра умети. Вие сте най-добрите хора. Вие сте по-добри от всички останали. Ама, ако сте по-добрите, ако сте по-силните, не забравяйте, че вие имате и задължение. Освен права, имате задължение. Имате задължение към Аллах Субхана ва Тааля, след това имате задължение към себе си, след това имате задължение към най-близките, вашето семейство, след това имате задължение към хората, които живеят с вас, след това имате задължение към останалите съществуващи на Аллах Джелля Джалалю сътрудни. Не забравяйте тези неща. Или казано по друг начин, да търсим нашите задължения преди да търсим нашата права. Да дадем това, което се иска от нас, преди да търсим някой нещо да ни даде. Другото нещо, което трябва да обърнем сериозно внимание по този въпрос, казахме, ние като мусулмани сме длъжни да бъдем силни. Мухаммед алейхиссалям казва, ел муъмину кави хайру мин ел муъмини даиф. Ва фи кулихим хайр. Силният мусулманин е по-добър от слабия мусулманин. Въпреки, че във всички има хайр.
tabi, jedin čovjek kazao la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ima iman, ima insaf, ima spravedljivost, ima adalet, ima hajbatnije. Ama koji ko je sine, to je podoba na tođu koji je slav. Kao glavno se govori za sila, ne govorim će to i treba da bude sine samo fizički. Ima mnogo tvorenja na Allah subhanahu wa ta'ala koji su posilni fizički u sekeri čovjek. Но те не са по-добри от хората и в никакъв случай не са по-добри от мусулманите. Ел-мукмин кави хайрун ел-мукмин даиф. Силният мусулманин е онзи, който преди всичко е силен духов. Преди всичко, който има духовността и убеждението да се справи с проблемите, които излизат към него. След което силният човек, силният мюсюлманин не е възможно, няма как да бъде егоист и да мисли само за себе си. Силният мюсюлманин влияе на останалата част на обществото. Силният мюсюлманин успява, когато каже нещо, неговата дума да се чуе. Защо се чува неговата дума? Защото говори силно? Не. А защото когато каже нещо, той държи на думата си. Дори да не му е приятно, дори да не му е удобно, дори да влезе в заговор, валякин мусулманин, когато каже нещо, не се отвръща от това, което е казал. Това е сила. Този човек, друг път, когато каже нещо, всеки му има доверие. Вижте, Мохамед Али Сарату е Сарам. Преди да стане мусулмани, бяха нарекли Мохамед Улемин. Мохамед на гото му се разчита. Мохамед, който е честен. Мохамед, който всеки иска съвет от него, защото той никога няма да издържа някого и да измами някого. Когато един човек постъпи по този начин, всички хора се съобразяват с него, какво ще каже той. Това е достойството на един човек. Нещо повече. Мохамед алейхи салату ва салям, фактът, че е пейгамбер, е безгрешен. Обаче, ако видим един човек, който в последствие става мусулманин, обаче преди това е бил не мусулманин, Абу Суфиан. Абу Суфиан, когато отива в Шам за търговия, хората в Шам, в Дамаск, го питат. Чухме, че в арабския полуостров, в Мекке, се появил един човек, който претендира, че е пейгамбер. Казва, да, знам го, познам го, той е от моя град. Питаха го хората, които се срещна с Абу Суфиан. Питаха го дали е от знатен род, каза да. Питаха го дали до сега са го видели да лъжа, каза не. Честен. Питаха го дали е богат или е беден. Питаха го дали го подкрепят богатите или бедните. Всички тези неща хората го питат, за да се уверят Мохамед алейхи салату ва салям истински пейгамбер или не. Абу Суфиан казва, вълна всички, които ме питат, и аз им отговарям, казвам, каква е истината, и това им харесва. Аз като гледам, те ще станат мусулмани, те да са убедени. Исках в един въпрос да ги излъжа. Вижте достоинството на един човек, какво е. Исках да ги излъжа в един въпрос, за да не го приемат от пейгамбер. Обаче, се сетих, аз ако излъжа в Шам, Шам е далече от Мекке. Никой няма да дойде тук да пита хората. Те няма как да кажат, но уния хора в Мекке, че аз съм излъгал. Няма като нещо време самолети или автобуси, хората знаят, пътували с коне и камини. Обаче ми дойде едно опасение.
Хиляда на сто, сто хиляд на сто, милион на сто. Ако един човек разбере, че Абу Суфиан лъже, тогава какъв ще бъде хала на Абу Суфиан? Човек, който не е мусулманин, обаче знае, че лъжата е нещо, което ще урони достоинството му, ще наруши ритъма на живота му. Лъжата е нещо, което ще го постави в затруднено положение пред хората, които му вярват. Казвам, казах се да излъжа и казах истината такава, каквото беше. Не случайно Мохамед Али Селат в Селам, когато беше питан, един мусулманин може да пи алкохол? Казал Аллах, алкохол е лошо нещо. Аллах Субхана Таала го направи харам. Ма човек е слаб, може да се излъжа да пи алкохол. И така го, един мусулманин може да прави зина? Казал Мохамед Али Селат в Селам, Аллах, зината е нещо, което уронва достоинството на човек. Унищожава неговия нур, неговата светлина, която Аллах Субхана ва Тааля даде. Но човек е слаб. Не се може да го убеди, но направи зина. Когато пита Мохамед, когато пита Мохамед алейхи салату ва салям, един мусулман може и да лъже, каза не. Мусулман не лъже. Силният човек, силната личност, не се страхува да каже това, което е. Ето защо, ако искаме да бъдем най-добра, или членове на най-добрата общност, трябва да поемем тази товар. Трябва да поемем тази отговорност. Трябва да бъдем силни. Да, силният човек също греши. Той не е безгрешен. Ама разликата между това силния и слабия да сгрешат, ако слабия сгреши, се опитва да се оправдае, ако силния сгреши, казва да, аз му направя. Дори да грешат. Тоест, предпочита да бъде обвинен, вместо да бъде лъжец. Ето защо, ако искаме да влияем на хората, които са около нас, младежите особено. Реално погледнато, младежите в нашето общество, в нашето съвремие, доста хора от нашето поколение ги обвиняват. Реално погледнато обаче, аз мисля, че младежите също като останата част от хората, търсят нещо, което да ги доближи до щастието. Търсят нещо, което да ги доближи до Аллах Субхана ва Тааля. Търсят нещо, което ще ги изведе от тъмнината на светлината. Търсят ама, когато видят, че тези, които ходят в джамията, когато излязат от джамията, те са способни да направят всичко. Тогава ние, които сме в джамията, не можем да бъдем добър пример за тези, които са извън джамията. Тогава тези, които са в джамията, не са изпълнени тяхната мисия, че трябва да бъдат пример не само за мусулманите, а и за немусулманите. Ние често пъти сме свикнали да свързваме исляма с намаза и джамията. Да, така е. Мохамед Али Селат ва Селам казва, най-важното нещо, което е след ляля Айна Мохамед, е намаза. Е салята Айна Руддин. Намаза е подпорната колона имана. Добре, така е. Има обаче нещо друго. Ние смятаме, че хората в лако виждат, че влизаме в джамията и те ще влязат. На практика обаче това не се получава. Защо не се получава? Защото хората искат да видят в нас нещо повече. Защото хората искат да видят в нас, ние след като сме вътре в джамията, дали
нашето присъствие в джамията, дали нашия ибадет, нашия намаз, въздейства наше положение на нашия характер извън джамията. Един от колегите ми каза нещо, беше, не да известно от тебе. Един мусулманин в Европа имал си приятел един немусулманин. И мусулманин му казал, ти си много добър човек, защо не станеш мусулманин? Исляма е такава добра религия, исляма е светлина, исляма е възможност човек да докаже себе си. Немусулманин му казва, добре, аз да стана мусулманин, ама трябва да спра да пия алкохол. Он му казва, не, аз съм мусулманин, аз си пия. Добре, и трябва, ако стана мусулманин, да се кланя. А, не, аз съм мусулманин, не се кланя. О, да обарвам на байна. Е, добре, и ако стана мусулманин, трябва да говоря в Рамазан. А, йо, и аз също не говоря в Рамазан. Но това ми е разликата между мените. Само, че ти си кажа, че с мусулмани, аз казвам, че не съм мусулман. Нещо повече. В някои случаи ние виждаме хора, които се кланят и след това са способни да направят неща, които са. Да направят повече лоши неща от тези, които не се кланят. И някои учени хора казват, ако един човек се кланя и върши лоши неща, означава, че върнител не е приятел. Означава, че намазало, не се кланя с искреност. Защо? Защото ако един човек се кланя истински, ако един човек има истински ибадет в него, няма как да излезе да прави нещо лошо. Вижте, един човек стане сутринта, когато му е студено, когато му се спи, трябва да отиде да сложи ръцете, краката, лицето по студената вода да вземе артест. Той успява да се пребори с това нещо. Не се казва, не ставай. Веляхи, имана му казва, стани. Ако не все е по-силен, ще надвие имана, няма не стане. Валяхи, ако имана е по-силен, ще надвие не все, ще стане. Стана този човек. Взима пес, започва се кланя, казва, ияхи нахрува, ияхи не стане. Я ръби, само на тебе прави бъде, само от тебе искам. Само от тебе живе. Свърши намаза. Този човек започна да си върши неговите всекидневни задължения. Дали е работник, дали е чиновник, дали е служител, какъвто е. Когато дойде такава възможност, е такъв момент той да направи нещо лошо. Той да злоупотреби, било с доверието, било с нещо материално, било с достоинството на някого и така. Отново идва борбата между имана и нефса. Пенефса му казва и се кланя сава, Аллах ти опрости. Нали се кланяш след няколко часа, Аллах пак ще опрости. Каквото? Вероятно имана му казва, не те ли е срам, когато сутринта казваше и яйте на Абдо, и яйте на Истаинка да Аллах Субхана ва Тааля, с кое лице, с коя съвест, ти ще престъпиш неговата заповед, ще отисаш на шейтана и ще направиш нещо, което Аллах Субхана ва Тааля ти го забрани. С кое лице и с коя съвест, след няколко часа, пак ще се обърнеш към него и ще кажеш и яйте на Абдо, и яйте на Истаинка. Ето, когато един човек размишлява по този начин, разбира намаза по този начин, разбира и балета по този начин, има възможност да се пребори с желанията на неговия нефс, да се пребори с слабостта на неговия нефс. Силата на имана, силата на личността, се състои още в едно нещо. Един човек да направи всичко, което е по силите му, да се опита
да се опита да бъде полезен за тези хора, които са около него. На Раши казват, има рента тофида дъня, има рента зайда дъня. Еди си полезен на този свят, еди си излишен на този свят. Следно положение няма. Тоест, твоето съществуване тук, ако не допринася някаква полза за хората, които са около теб, твоето съществуване тук, ако не зарадва някого, твоето съществуване тук, ако не даде възможност някой да се почувства равностойно на теб, няма смисъл. Ако ти си тук само да ядеш и да спиш и да казваш, че те има, всички тези неща, това много същества, които Аллах Субхана ва Тааля не е удостоил с знание, с наука, с вяра. Валякин Аллах Субхана ва Тааля е дал възможността на нас, на хората, ние, освен тези възможности, които е дал на животните, дава на нас и други възможности, които, е дал, които не е дал на тях. И след като ни ги е дал, трябва да ги използваме. И след като ще искаме да ги използваме, трябва да направим всичко възможно да има смисъл от нашето съществуване тук. Не знам, вчера ли беше, говорим с някого, или днес е било, не знам. Говорим с някого, че по време на комунизма имаше някои неща, които бяха по-приемливи и по-добри, отколкото някои неща, които ги виждаме днес. Едно от тях, може би, хората бяха далече от джамията и няма възможност да спазват принципите на исляма. Леки по някакъв начин хората може би бяха по-спотени един към друг. В днешно време ние виждаме отдалечеността на един от друг. Всеки се опитва сам да реши неговите проблеми. Няма е тази задружност. Няма е тази, няма от това разбиране, че аз не мога да се справя сам с проблемите, които са в моя живот. Обаче в същото време и той е до мен, и той не може да се справи. Аз трябва да ми помагам, той трябва да ми помага. Може би тогава имаше повече това разбиране. Сега, дали хората смятат, че нямат необходимост от друг? Дали хората смятат, че най-важното нещо е това да има работа и кола, и заплата, и не знам какво. Обаче има едно разединение между хората, едно отдалечаване един от друг. Да не говорим за завистта, да не говорим за опитите на преварата, един да превари друг и така нататък. Валяйте нещо по-обикновено, по-древно, хората да бъдат заедно. Хората се опитат да бъдат един до друг. Хората се опитат да бъдат полезни един за друг. Ако успеем да направим това, ако ние най-малкото, което е, направим първите крачки в тази посока. Да, ние като мусулмани не сме чак толкова отдалечени или не сме чак толкова заблудени, както онези, които са далече от Ля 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 Мухаммаду Расулюлла. Така е. Обаче при нас също се наблюдава доста разпускане и отстъпване в тази позиция и ние трябва да направим всичко възможно да поправим това, което сме го пропуснали. Ако успеем да направим така, че ние да бъдем заедно, ако успеем да направим така, че ние се оплуваваме на другите, живеем заедно с тях, успяваме да си помагаме, може би хората ще разберат по-добре и по-лесно смисъла на това, което Аллах Субхана ги е задължил. Ще приложат по-добре и по-лесно заповедта на Аллах Субхана в техния живот.
Ние виждаме на практика доста хора, които не са мусулмани, търсят истината и приемат исляма. Аджеба, защото няма пари, защото няма заплата ли, защото няма работа ли. Напротив, ние виждаме хора, които имат доста добро състояние. Някои от тях даже имат добра служба, обаче търсят задоволството на Аллах субхана ва тааля, защото са убедени, че извън задоволството на Аллах субхана ва тааля няма смисъл тяхното съществуване. Извън задоволството на Аллах субхана ва тааля няма как да има спокойствие. Извън задоволството на Аллах субхана ва тааля няма как да има напредък. Ето защо днес в София от джамията видях един човек, дойде при мен, каза си името, българско име. Е, казва, аз съм нов мусулманин, искам да науча как се прави ибадет. Да, иска да научи как се прави ибадет, не е отишъл обаче в къщата на някого, а дошъл в джамията. Да, ще кажете, нормално на един човек не познава някой мусулманин да отиде при него, ще отиде в джамията, защото по презумпция човек ще намери как се прави ибадет, джамията. Така е. Но има и нещо друго, което е много важно, не бива да го пропускаме, а това е, че човекът е дошъл заедно с тези, които вярват в Аллах субхана ва тааля, след като и той е повярвал да бъде заедно с тях и да прави и бъде заедно с тях. Не знае да се плане, не знае как да се плане, обаче е вътре в джамията заедно с останалата част от хората. Пе тези хора, които са стигнали по убеждение до това, че трябва да кажат ля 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 Мухаммаду Расулюлла, те се чувстват самотни. И затова отиват в останалата част от хората, от мусулманите, които трябва да са заедно. Които не трябва да забравят, че тяхната сила е единството. Които не трябва да забравят и не трябва да пропускат аята, в който Аллах Субхана ва тааля казва «Иннама ал-муъмина ихва» – мусулманите са братя. Ако успеем да разберем това, ако успеем да осъзнаем това, което издигна арабите, които бяха врагове винаги помежду си, което издигна арабите над останалата част от човечеството само и само, защото исляма беше този, който ги направи братя. Ако успеем да разберем това, означава, че ние ще бъдем по-силни, ще бъдем по-щастливи и ще имаме по-добър успех в нашия живот. Аллах субхана ва тааля е този, който отваря сърцата на хората и който дава напътствие. Ние се молим на него тази вечер да даде напътствие, да оззади сърцата ни, за да можем да му правим и бъдем до толкова, доколкото ни позволяват силите. И искаме също от него да покажем правия път на онези хора, които са останали в тъмната, за да могат те да дойдат с нас. Не защото ние сме тук, а защото този джамаат, защото този дом на Аллах субхана ва тааля е пътя към спасението и щастието. Аллах тааля да е доволен от вас. Ассаляму алейкум.